Умна ултразвукова терапия е неинвазивен, безопасен и високотехнологичен метод за лечение на есенциален тремор и Паркинсон с преобладаващ тремор, който не изисква хирургическа намеса и не включва разрези. С помощта на 24 високоинтензивни ултразвукови вълни, насочени през скалпа и магнитно-резонансна визуализация, ЯМР, се достига до специфична зона в мозъка – таламус, отговорна за тремора. Постепенно се увеличава енергията, докато се постигне оптимален ефект и се създава малка лезия, която контролирано деактивира целевата зона. ЯМР позволява точно насочване и проследяване на топлинния ефект в реално време. Как протича процедурата? Косата се подстригва, за да не пречи на ултразвуковите вълни. На главата се поставя рамка за изчисляване на координатите. Прилага се локална анестезия. Пациентът трябва да бъде буден, за да се оцени ефективността и да се сведат до минимум страничните ефекти. По време на процедурата се извършват прости действия, като отваряне-затваряне на ръка, писане и други. Екипът поддържа постоянна комуникация с пациента за комфорт и спокойствие. Клиничните проучвания показват висока степен на подобрение. Пациентите могат да извършват ежедневни дейности като подписване или пиене от чаша без разливане. Намаляването на тремора може да продължи над 5 години. Макар и да не премахва причината, терапията предоставя реална надежда за подобряване на качеството на живот. Процедурата е безболезнена, но може да се появят леки странични ефекти. Нарушено равновесие, затруднено ходене, изтръпване или мръвучкане, мускулна слабост, пресипнал говор. Тези ефекти обикновено изчезват в рамките на 30 дни. Няма риск от кървене или инфекция. Само целевата зона се третира. Околните мозъчни структури не се засягат. Терапията се прилага при пациенти с есенциален тремор, Паркинсон с преобладаващ тремор, други форми на тремор. За да се определи дали пациентът е подходящ кандидат, се оценяват типът и интензитетът на тремора, общото здравословно състояние, резултатите от компютърна томография, КТ. Кога процедурата не е подходяща? Пациенти с метални импланти като кардиостимулатор, невростимулатор, метални винтове, клипси и стабилизатори може да не са подходящи кандидати поради силното магнитно поле на ЯМР апарата. Необходима е детайлна оценка за ЯМР съвместимост, за да се избегнат рискове. Решението за извършване на процедурата се взима след медицинска консултация и индивидуална оценка от лекар. Кой не може да се възползва от терапията? Пациенти с несъвместими метални импланти, например ЯМР несъвместим кардиостимулатор, хора с тежка бъбречна недостатъчност или на диализа, пациенти с нестабилни сърдечни състояния или тежка хипертония, лица с зависимости от алкохол или наркотични вещества, пациенти с анамнеза за необичайно кървене, хора с мозъчно-съдови заболявания, пациенти с мозъчни тумори, лица, които не могат да останат неподвижни за продължителен период, или бременни жени.